Здравейте, уважаеми приятели на страхотната кухня! Аз съм Ицака и днес ще ви готвя. Не питайте за външния ми вид, това е предизвикателство. Ако Англия спечели европейското, така ще остана цяло лято. Това е английска брада, сега ще ви правя английска закуска. То нищо не се разчита, защото втората ми специалност е лекар. Не е толкова трудно, защото не готвим много. Яйца, бекон, наденички, доматче, леп. Перфектно. Взел съм някакви яйца, които има нарисувано прасе отгоре. Сигурно са от прасе. Това са антивеган яйца. Може вътре да има още бекон. Не, нормални яйца са си. Така, много яйца, но ще ползваме само две. Аз по-притеснен не съм бил от изпита в НАТО, защото въобще не готвя никога, аз нямам кухня, само си поръчвам, ходя студентски да ям. Това ще ми е много тегаво, но ще се справя все пак това с някакви яйца, ако яйца не мога да направя. Това значи ти е дебюта в... Абсолютно дебюта, никога не бих отишъл в някакво кулинарно предаване, само тук бих дошъл, защото тук ми е приятно, защото вие сте готини. Как може да се прецака една такава лесна закуска? Така, преди да извадим всички продукти, един истински готвач трябва да знае работата си място. Ето тук имам тиган, който не знам как се пуска, сега ще разбера. Такова, котлон имам, тук имам и тиган. Да, това е котлон. Тук има някакви най-различни неща, увесени ядки, не ми трябва, чубрица, всякакви неща. Тук има боб, принцип, може да се сложи боб в моето уникално ястие, но днеска няма да слагаме, защото и тук има. Тук всякакви неща, които няма никога да ги пипам през живота си, предполагам. Тук има нещо, дето няма да го чета. И туалетна хартия, най-важното. Най-важното, когато сте някъде и не може да готвите, трябва да имате подготвена туалетна хартия, не само да чистите своето работно място, а да чистите себе си след като се лакате. Там има инструктаж какво да правиш в кухнята. Ако го изпразниш, напълни го. Ако го изпразниш, напълни го, това за кухня ли става въпрос или добре. Ако го изцапаш, измий го, пак не се знае. Ако го обърнеш, избърши го отново. За кухня ли става въпрос? Ако го отвориш, затвори го, това вече не знам дали ще стане другото. Ако го сготвиш, сподели го. Вече тук става ясно, че става дума за кухня, така че ако го сготвя, аз ще ви споделя. После ще ползвате от нази фантастична придобивка там. А тук... Кое е това? Това е неработещ фенер. Когато ви трябва, примерно, неработещ фенер, удобно е да имате, така ако нямате... Е такова, това как се казва? Палка. Ако нямате така дървена палка, да робите с каквото имате. Това ли? Това е Майкъл Джексън. За всякакви неща мачкаш. Това знам, че се мачка, той е счупено. Някога е счупил. И не си го е купил, както пише там. Така, тук има ножове, много важно, внимайте в кухнята, да не се порежете, защото все пак са остри. Това е моята закуска. 7 от 6, защото ако има, нали, оценка, аз съм 7, много ясно. 180 000, защото видео, че направи 180 000 гледания. Тук има, не знам какво е това. Не знам какво съм мислил, като съм го рисувал. Бекон ли е това? Това е прасето, виждате цялото прасето, от което идват вкусните яйца и вкусния бекон. Има и хляб, между другото, хляба е важен. Ето. Така трябва да изглежда в края на видеото. Ако изглежда така, печелим. Какво? Печелим. Дайте да спечеля, искам да спечеля. Добре. Първо се проверява дали пари. Не пари. Тук има едно копче, предполагам това е за старт. Ето. Обаче свети нула. Почна на духа. Така, първо трябва да направите хубави магии. Взимате едно яйце и го втърквате хубаво. Така, това правите магия. И сигурно не е магия, е. P3, E1. Това са функциите, които представляват, както знаете, E1, English 1. This is English breakfast, innit? Тук трябва да цъкна. Е, това сигурно. Къде са инструкциите? Тук съм ги написал, нали? Как се пуска? То не грее, то вее! Счупен ви е котлона. Истинските хора ядат яйцата сурови, не ви трябва котлона. Може се разплача, не знам как да го пусна. Това е индукционен котлон. Що не казахте, че е индукционен котлон? Аз не знам какво е индукционен. Добре. Какво да цъкна, бе? Нищо не става. Пак спря. Индукционният котлон трябва само когато сложиш съда от... Така кажете, бе. Както знаете, за тези професионални котлони ни трябва и професионален съд. Слагаме го. Ааа!
Тя работи ли? О! Докато чакаме котлона да загрее, той вече е загрял, обаче аз не знам. Не забравяйте да се абонирате за Da Studios, да ударите камбанката. Трябва да сложите една камбанка всеки да я удари. То много тъпо звучи. Пак тъпо звучи. Се счупи. По моя рецепта ще направя първо наденичките, защото после яйцата да се изпържат в наденичков сос. Все пак яйцата са парсе. Слагаме наденичките с ръце, естествено, с тибишир. Това е за буклука. Тук има буклук. Ей, буклук. Сега, как мога да го обръщам? Колеги, вилица, моля. Тук има, както знаете, една вилица и отляво има още няколко. Има и голям нож. Но с малкия нож ще боцкаме тук, защото съм гледал, че боцката е така наденичка. Как разбираме дали е станала готова? Не знам. Бекона ще го сложим малко по-късно, защото той ще стане по-бързо. Не слагаме никаква мазнина, защото на собствена мазнина да се правят. Ще вземем две бекончета. Това е топ качество бекон, също от прасе. Така, дано да не загори. Сега чакаме да стане и тук боцкаме от време на време. Не знам що се боцка, защото да излезе мазнината. И това, че имам бързи 10 въпроса за теб. Бързи 10? Бързи! Колко бързи? Защото тук това много бързо става. Много бързо става и трябва да го направим. Няма време. Давай! Готов ли си? Това съм. 8. Футбол или тенис? Футбол. Що? Защото е по-отборно, защото обичам да играя отборно. FIFA или GTA? В момента GTA, иначе FIFA. Генерално FIFA, ама не ми хареса тази година. Що ме така, FIFA или матч на живо? Матч на живо, естествено. Само че трябва да се пазим, защото контузии и това нова. Как се пазиш? Като играя с по-слаби от мен. Малки или големи? Какво? Големи, големи. Защото ми писна от малки. През това време не знам бекона дали е готов. О, вижте колко! Колко хубаво загаря бекончето. Е така лекичко да се запържи. Следващия въпрос, не е много бърз. Дупе или цици? Дупе. Русокоси или чернокоси? Зависи. То под косата е важно. Под черепа. Амаре! Червенокоси. Столичанки или провинциалистки? Пак няма значение, но ще кажа столичанки, защото да са ми по-близо, защото аз сега съм тук. Не, че имам нещо против. Ако съм сега в Плевен, ще искам плевенчанки. Защото по-близо, на една ръка разстояние, деца. Плевен или София? Плевен. Сладко или солено? Сладко. Ракия със салата или бира с картофки? Чакай малко, бе! Бира с картофки. Аз твърд алкохол не обичам. Такова, някакво пия го и правя така. Това не ми е хубаво. Чай, сега тази наденичка, кога ще стане? О, почна да пуска бело. Наденичката, щом пуска бело, значи е готова. Обичаш ли да готвиш? Не. Защо? Защото дедам, не е моето да готвя. Знаете ли какво готвя? Сега Лео ще ме убие, Лео Бянки. Спагети обичам да правя. Обаче ги правя с Magifix. Само изсипвам, то химията там става и готово. Лео, какво ще ти кажеш за това? Ще ме убие. Кай, как може яйцака? Ицата, не дей така. Аз съм казал в моя книга как се прави. Ей, къде да ги слагам сега? Дайте ми една чиния. Какъв цвят искате, уважаеми зрители? Гласувайте! Синьо или зелено? Дули, ти какъв цвят искаш? Взехме червената. Това е червено. Сега ще махнем бекончето. Така вече го плейтваме. То много бързо става. То ще се изтива тук, да не ви пари много на устната кухина. На тази наденичка, нека още да се грее. През това време, докато наденичката се прави, ще сложа едно яйце. Не, гледах в TikTok, че е така най-добре се чупи яйце. И ето, не остана нищо. Една черупка остана, която ще извадим по този начин. Готово. Сега ти си новатор. Така, аз съм най-добрия. Той яйцето почти е готово, обаче му се счупи. Сложим още едно. Този път се опитам по нормалния начин. Сега като удара тук, това ще пръхне всичко нагоре, нали? О, не. Е така. Оп. Пак се счупи жълтъка. По-хубаво така да се счупи жълтъка, защото да е по-интересно, да е по... Сега сме мръсни, няма да се бършим престилката. Това, което Дули ни е приготвил тук. Туалетна хартия. За първи път ли правиш тази английска закуска? Да, за първи път правя тази английска закуска. Не съм репетирал, защото нямам кухня в нас. Иначе щях да репетирам, щях да правя всеки ден, откакто ми каза. Чакайте, оооо! Докато... О! Този домат не е от прасе, или поне така не пише. Докато се правят наденичките и това, една голяма... Бъде, мога ли по-малко това, бе? Аз няма да режа тука. Добре, един по-голям нож. Май, той тежи. Не.
Ще отрежем малко парченце. Не знам как се реже. Ей толкова. Ей перфектно. Вижте колко тънко го отрязах. Междувременно, тия наденички. Добре ли са? Ей, наденички, как сте? Как сте, приятелчета? Мисля, че са добре. Затова ще ги извадим. Така, много голяма наденичка, но такива имаше. Доматчето и него ще го направим така, да се запържи и то. А това после може да си го измучите, така, ако искате. Аз обичах ето както малък си реже един домат с сирене и си го смуча. И домата също. Така, какво друго ще ми трябва? Леп! Една филийка, айде една, две филийки. Всичко по две. Яйцето май е готово. Нарязвам да е по-красиво. И, уй, чакайте! Домачето е добре. Ей, лошо. Това яйце кога ще стане? О, яйцето почти е готово. Майко, то май е залепнало. О, не е залепнало. Перфектно. Чакайте сега. Така ще му направим място. Ужас. Сега ще се разплёка. Молете. О, браво! Перфектно! Така както сме го репетирали в мислите си. Може го коментираш малко като. Е, добър вечер, уважаеми зрители. Сега виждате нашите национални домати как се пекат в... по-скоро се пържат. Извинайте за моето некоректно твърдение. Айм аз не мога да разбера защо. Защо, уважаеми зрители, отбора на сборная са писани като гости при положение, че са домакини. От УЕФА, защо си правят такива експерименти? Я знаем, сега веднага ще кажете, такива са правилата на европейското първенство, но аз не смятам така. Аз не смятам така и това няма да го приема, уважаеми приятели. Сега може ли като друг коментатор? Добър вечер, уважаеми зрители, днеска. Между другото, би било много хубаво, ако в това хлебче сложим нещо като яйце, би изглежда много вкусно, но дали ще изглежда така в лицето на Меси и Барселона? Запържаме леко хлебчето да е топичко и да е хубаво. И английската закуска и цакова почти е готова, уважаеми приятели. Тук, ай, ой, чакай малко, нашите домакини са ни приготвили специално подправки. Ой, чакай, тук имаше ронен, тук не ги знам въобще какво, кукуру. Чубрица. Добре, тук няма да ги пипам. Вземем пиперче. То няма. Това сол. Има ли сол? То пак не капне. Ей, капна. Аз го правя по мой вкус, да се оправят другите. Хлебчето. Тук отстрани ще сложим две филийки. Другите не знам къде ще го сложим. Е така да има малко цвят. Наденичките, между другото, можем и да ги нарежем, за да изглежда малко по-приятно. Е така, пак по диагонал. Малите май са сурови. Тук ще го отрежем. Вижте, белото излиза, така. И тук може да си направите и човече даже. Ето. Айде, ще сложим отгоре още по една филийка. Е така. Ето, изглежда. Сега това как се спира, трябва да махна тигана. Да. Това е нашата закуска. Вкусна е. Може да не изглежда перфектно сложена и перфектно направена яйцата, но е вкусна. О, то на друга страна. Love me tender, love me true, never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Love me breakfast, love me true, oh my eggs complete. For my sausage, I love you, and tomatoes, I love you, too. Искам наденичката да опитам. Ммм! Наистина е вкусна. Чай сега, как да го, за да имате за вас, само за вас и само за вас. Наденичката е по-хубава, но бекона е. Яйцето няма да го пробвам, защото то си яйце. Но ми харесва. Щом на вас ви харесва, това е важното, уважаеми приятели. Когато вие готвите, на вас да ви харесва, другите да го духат. Не, шегувам се. Ето това е. Ако сготвиш, сподели го. Споделям с вас, уважаеми зрители. Опитайте. Опитайте. Моля ви, опитайте. Ви са ти бъдещите творчески планове? Бъдещите творчески планове? Ми продължавам да стримвам във Facebook fb.gg/играчи-гейминг. Стримам по 6 часа на вечер от 7 до когато стигне. Ще правим къща, реалити формат с Павката и с Петио. Къща за, като Big Brother, само че за инфлуенсъри. И ще бъдат затворени един месец. Големи победител печели парична награда. Това са ни бъдещи творчески планове. Естествено, не забравяйте да се абонирате за канала Da Studios. Ако не сте се абонирали, имате много малка бубка. Да ударите камбанката, само не ритайте камбанката, дръжте се здрави. Абонирайте се, харесайте, споделяйте много и гответе с любов.
какво мислиш за ваксините? Еми, ваксините са хубаво нещо. Сега уж предотвратяват някакви неща, аз още не съм се ваксинирал, но бих се ваксинирал. Какво смяташ за събирането на приятели в този финален епизод? В смисъл? Събирането на приятели? Ама в връзка с ситуацията ли? Сериала, приятели? Е, така една, какво мислиш за събирането на приятели? Аз не мисля за събирането на приятели в някоя къща. Но сигурно няма да е толкова добре, колкото е било едно време, но... Той даже и тогава не е добро. Просто ни харесва, защото е било първото. Какво не са се виждали 20 години или какво? 2004-та. Верно. Иначе какво? 10 години предаване, дето ви говорят, о, най-добрите приятели, какво си? И сега не са се виждали 20 години. Бати примера. Бати тъп. Добре, нещо за Джо Байден да кажеш? Ами, не съм запознат политически много с Джо Байден, само виждам, че е някакъв стар и дано да издържи до края на мандата. Ти какво ще правиш лятото? Това е добро. Между другото, лятото пак ще има детска спортна занимания играчи. Може да видите в играчи.bg и да пратите вашите деца да спортуват лятото при нас. Чувствителен ли си? Чувствителен съм, да. Кога? Винаги. И сега съм чувствителен. Сега ако кажете, че не ви харесва това и ще ми стане тъпо и ще го мисля две седмици. Какви са интересите ти? Футбол, кино, театър, телевизия. Сега интересите са реалити формат. От днес интересите са ми закуски и да готвя. Обаче още нямам кухня, след две седмици ще ми дойде кухнята и ще почна да готвя и ще направя поредица. Ще направя поредица готвене, защото има една игра Cooking Simulator и ще правя Cooking Simulator срещу истинския живот. И ще правя рецепти от там. Няма да се получи, това ще ги правя. Кажи ни нещо за театъра. Играе ми се. Не съм играл от началото на пандемията. Имах едно представление, което участвах в януари. Кое е това представление? Януари. От Йордан Радичков, януари. Не през месец януари, а така се казва януари. Какво мислиш за новата песен на Гери Никол? Не съм я гледал. Трябва да я гледам тази песен, защото тя не се слуша. Обаче може да снимате Мати и неговата реакция сега, защото по неговата реакция сега вече аз имам ниско такова мнение за тази песен. Баси тъпата песен беше, ужасна песен, не съм я гледал, но виждате ли как действат овцете? Вие не действате така, вие изгледайте и слушайте песента и тогава кажете. Но предполагам, сигурно наистина няма да ви хареса, щом на Мати не му е харесва, той е експерт. Може да гледате неговата реакция с Дули в Дули и Мати. Може ли да ни изтанцуваш нещо за финал? Да ви изтанцувам? Значи вие тук викате, ме карате да правя това, което най-много обичам, да танцувам и да готвя. Чакайте, да! За Майкъл Джексон на колосаните. She was small like a beauty queen, but I'm over the scene. Чакайте, да! Gotta get ya! Where are you? Наистина трябва да питате една денички. Ами, уважаеми приятели, това беше моята закуска. Може да найдете себе си и кучета си с нея. Аз съм Ицака и вие гледахте на Котлон с Ицака. И наденичките.